116. Първи се бори първа купа, честито. На второ място Константин Манчев Триона. И на първо място този дет измрънка втората страница Йордан Славчев. И сега вече наистина към Драга. Клас до 1400. На трето място Станислав Даков. Никнейм Даков. С Peugeot 206. Метрономе, заповядай да вземеш неговата купа. Аплодисменти все пак. На второ място, номер 43, Йордан Йорданов. Ангел взима. Остана на навик. Не мога. И на първо място, Just Me. Абе, на тебе трябва да дадем един кашон накрая. Сега клас от 1400 до 1600. На второ място Михаил Цеков Маселито. Заповядай, такси. На първо място Италият Бълджа и Метроном ще вземе неговата награда. Заповядай. Преминаваме в клас над 1600. На трето място Михаил Мадин, 38 номер. Пак Метроном. И на тебе ти трябва един кашон. На второ място номер 230 с никнейм Хелбой Иван Иванов. И него явно. И на първо място Георги Кръстев пък. Преминаваме в клас модифицирани. Чета и на втората страница. На трето място Антонио Вълчев с номер 114, тонката е 16. Първи събор, две купи. На второ място Йордан Славчев с номер 76. И на първо място абсолютно бурни, взривяващи аплодисменти за Коста Триона! Лента! Някой лента да... Който няма да я свежи! Аплодисменти! Преминаваме към клас Дизел. На трето място, още по-бурни аплодисменти за Валентина Славчева с най-голямото Peugeot 4007, която караше все едно каран към работа. Да, и се хванах на вас, който трябва да го издължа сега. На второ място за Нур Зейнула, номер 190 с Peugeot 306.
И на първо място, номер 151 Иван Стоянов. Just miss. Някой ще трябва да вземе тази награда. Just miss. Васко, заповядайте да вземе. Да, бил туда. Айде някой да го Цвети. Ти там имаш. Тошко, може ли за малко Айси Тото да дойде?